Италианското дизайнерско ателие Пенинфарина и френската компания за електронни компоненти Болоре представиха в Женева концептуалния автомобил Blue Car. Ако трябва да сме точни и напълно коректни, това е представение в Париж миналата година концепт Бо. Ролята на инженерите от Болоре в този проект е била създаването на високоефективна литиево-полимерна батерия и система за нейното управляване. Останалата техника в колата и, разбира се, дизайна са дело на специалистите от Пенинфарина. В крайна сметка резултатът въобще не е за пренебрегване. Blue Car е петместен. С едно зареждане може да се изминат 250 км. Зареждането на акумулаторите става от обикновената електрическа мрежа и от монтирането на покрива соларни клетки. Blue Car има добра за подобен автомобил динамика. Ускорението от място до скорост 60 км в час става за 6,3 секунди, а максималната скорост на движение е 130 км в час. При това експлоатацията на автомобила може да става в температурни граници от минус 20 до плюс 60 градуса по Целзий. Не по-маловажен е и животът на акумулаторните батерии. Смяната на комплекта става след изминаване на 200 000 км. Предвижда се годишно да бъдат произведени над 60 000 автомобила Blue Car, като първите серийни автомобили може да видим още до края на годината.